Чудният свирач от Хамелин. Преди много години в красивия град Хамелин се случило нещо странно и доста страшно. Изведнъж улиците, къщите и дори хлебарниците били залети от плъхове. Те били навсякъде, гризели хляба, скачали в леглата и дори гонели котките. Хората се оплаквали, викали и молили за помощ, но никой не знаел как да ги спаси. Докато един ден в града не се появил странен непознат, висок, загадъчен мъж с пъстра дреха и блестяща флейта в ръка. „Ще прогоня плъховете“, казал той, „но ще ми платите добре, нали?“ Кметът се съгласил веднага. Свирачът се усмихнал и засвирил. Мелодията била толкова вълшебна, че всички плъхове в града тръгнали подир него. По улиците, през площада, чак до реката, където изчезнали завинаги. Градът ликувал, хората танцували и празнували. Но когато свирачът поискал обещаното си злато, кметът се отметнал. „Бяха само някакви зуци. Няма да платим толкова за една песничка.“ Свирачът не казал нито дума. Усмихнал се кротко и на следващата сутрин отново засвирил. Но този път не плъховете, а всички деца в града. Момиченца и момченца тръгнали след него, усмихнати и умаяни от музиката. Той ги повел извън Хамелин, към близката планина, а там вълшебна врата се отворила и всички влезли вътре. Само едно момченце, което било куцичко и не можело да върви бързо, останало назад. То се опитало да настигне другите, но когато стигнало до вратата, тя вече се затваряла. „Моля те, господин свирач“, извикало момченцето със сълзи в очите, „върни ми братчето, върни всички деца. Родителите им плачат, а Хамелин е толкова тих без смях и игри.“ Свирачът погледнал момченцето. Дълго мълчал. После тихо засвирил отново. Този път с нежна, тъжна мелодия. И тогава се случило чудо. Вратата отново се отворила и всички деца изскочили навън. Здрави, усмихнати и радостни. Хората в Хамелин се втурнали да ги прегръщат, а свирачът, без да каже и дума, се усмихнал, обърнал се и изчезнал в гората. От тогава насам никой не го е виждал, но всеки помни онзи ден, когато думата стана по-важна от златото и едно дете спаси всички с доброта, смелост и сърце.